Най-малкото добро. Сега аз ще говоря малко, само една минута и половина върху темата най-малкото добро. Кое е най-малкото добро в живота? Най-малкото добро е това, с което човек може в даден момент да си помогне. При каквито условия да се намира човек, това, с което той може в даден момент да си помогне, е най-малкото добро. Най-малкото добро е състояние да спаси, да улесни човека в трудните положения на неговия живот. Приближавате се при една голяма врата, искате да отворите, но не можете. Защо? Защото ключът на тази врата е или ръждясал, или изкривен, или изгубен. Ако е ръждясал или изкривен, като го турите в ключалката, вратата не се отваря. Ако ключът е в изправност, щом искате да го турите в ключалката, веднага вратата се отваря. Следователно, с ръждясал или изкривен ключ, вратата не се отваря. Само с ръка не се отваря. С златен гвозда и даже пак не се отваря. Какво трябва да направите? Да намерите нов, чист, прав ключ за тази врата, и с него, колкото и малък да е той по отношение на голямата врата, да отключите и влезете вътре. И тъй, най-малкото добро е талисман, тайна, която Бог е поверил на човешката душа. Човек може да се стреми да стане цар, да бъде учен, но ако няма най-малкото добро в себе си, той нищо не може да постигне. Тъй, щото това, което в даден случай човек придобива, или това, което му помага, е най-малкото добро. Съвременните хора имат криви разбирания, криви понятия за Бога. Те трябва да знаят, че когато човек греши, Бог не е там. Когато човек върши добро, Бог е там. Бог не присъства в греха. Щом човек греши, той е сам. Без Бога. Сега аз ще дам ново определение за Бога. Бог е най-малкото добро, което може да ви помогне в даден случай да излезете от една голяма мъчнотия. Вие търсите Господа, но никъде не го виждате. Де е Той? В най-малкото добро у вас. Имате ли най-малкото добро в себе си, с което може да си помогнете? Там е Бог. Там се проявява Той. Какво са учили и учат философите за Бога, това остава за тяхна сметка. Какво са говорили дядови и бабави за Бога, и то остава за тяхна сметка. Знайте, че ключът на философите, ключът на бабави, на дядови са чужди ключове, които вие не може да употребявате, да отваряте своите стаи. Ти имаш сърце, за което Господ ти е дал ключ, само да го отваряш и затваряш. Дадеш ли ключа от сърцето си на хората, те да го отварят и затварят, знай, че твоята работа е свършена. От теб нищо няма да остане. Едно е важно за вас – да намерите най-малкото добро. Изпаднете ли в трудно положение, потърсете най-малкото добро. Бога в себе си. Болен си, нямаш близки, нямаш слуга да ти помага. Чуди се какво да правиш, потърси най-малкото добро в себе си и поискай то да ти помогне. Щом апелираш към него, то ще ти се притече на помощ. Постепенно ще започнеш да сваляш левия си крак, после десния, ще слизаш на земята, обаче не ще може да си справиш на краката си. Ще пълзиш и полека-лека ще дойдеш до вратата, която ще намериш притворена. Ще я отвориш внимателно и ще излезеш вън от затвора. Така ще правиш няколко дена наред, докато на десетия ден вече се усетиш доста силен и можеш свободно да слизаш от леглото си, да излизаш вън. След това ще изпиташ глад. Ще потърсиш тук-там до лапите сух хлебец,
който ще натопиш в малко вода и сладко ще го изядеш, като благодариш на Бога за сухия хлебец, за водицата, за здравето. Щом се изправиш на краката си, това се дължи на най-малкото добро в тебе, което е дошло да ти помогне. Малкото добро е слугата, който дохожда да помогне на своя господар, да се изправи на краката си, да повдигне главата си и да излезе вън от затвора. И тъй, най-важният въпрос в живота е въпросът за най-малкото добро. Нека остане в ума ви мисълта, че най-малкото добро е това, което всеки даден момент може да ви помогне. Речете ли, че Бог не ви помага, че Той ви е забравил, ще знаете, че това е вашето схващане за Бога. В този случай вие говорите за Бога като за човек. Само човек може да забрави човека, но Бог никога не забравя. Тъй, щото иска ли човек да се добере до най-малкото добро в себе си, той трябва да се освободи от външните впечатления за хората, да остави хората на страна, да се не занимава с тях. Преди всичко, хората не си приличат. Външните проявления, това не е човекът. Някой се разгневил, това не е човекът. Някой се проявил зле, това не е човекът. Друг постъпил добре, и това не е човекът. Следователно, не приписвайте на човека качества, които не са негови. Изучавайте себе си, изучавайте и хората, както Бог ги е създал. Ако не изучавате по този начин, вие напразно губите времето си. Искате ли да не губите времето си, започнете с най-малкото добро в себе си. Изучавайте най-малкото добро в себе си и в другите. Само то може да ви помогне. Съвременните хора постоянно се оплакват, че кракът ги боли, или глава, или око, или стомах, все от нещо страдат. Искате ли да не страдате, да не изпитвате никакви болки, вие трябва да се освободите от отрицателните състояния на живота. Те не са нищо друго, освен резултат на онази наслоена кал, отайки от миналото, освободите ли се от тях и Бог ще заличи греховете ви. Веднъж завинаги забравете старото и не го споменавайте. И тогава кажете в себе си: аз трябва да бъда здрав, както Бог иска. Аз трябва да бъда добър, както Бог иска. Аз трябва да бъда силен, както Бог иска. Желанието на Бога е да бъдете здрави, умни, добри, силни. Това не може да стане изведнъж, но постепенно. Всеки ден ще прибавяте по едно нещо към здравето, добротата, силата и разумността си. Сега през целия ден дръжте в ума си свещената идея да мислите за всичко, което Бог е направил за вас от начало до създаването ви до сега. И тогава, дойде ли новото, забравете старото. Без новото вие не може да растете, да се развивате. И като дойде новото, трябва да го пазите. За тази цел от вас се изисква правилно разбиране да различавате новото от старото. Насадете нивата, която Бог ви е дал, вашето сърце, вашият ум и вашата воля. На тях разчитайте. В тази нива е Божественото. Него разработвайте и на Него се надявайте. То е най-малкото добро, вложено в душата на всеки човек. Дръжте се за най-малкото добро в себе си, за най-малкия ключ, с който може да отваряте както своето сърце, така и в сърцата на всички добри хора. Извадки от беседа, държана на 20 юли, 5 часа сутринта.